така. Това само да припомня на зрителите. Здравейте, добре дошли на кафе, че тази седмица посвещаваме на бързото влизане във форма, по-разумен, здравословен начин, с правилно хранене, модерно, показваме различни видове, режими на хранене на живот. А Мартин Гаджев е всеки ден при нас, за да така изхитрим малко нещата и да се опитаме само с по три упражнения за различните мускулни групи да влезем във форма. Марти всеки път ми казва, бе, трябва малко повече усилия, но въпреки това ни даваш по три топ упражнения. Първия ден, понеделник, правихме крака и дупе, вчера правихме гърди, сега сме на... Ръце. Да, ръце. Обясни сега, какви са трите упражнения? Много ми харесва подувката на Евчето. Да, вижте, моля ви, розова е. Тенденциозно. Да започнем с това упражнение, което тя прави. То е малко комплексно. Хайде. Хем крака и дупе, хем ръце. Тоже, казва се тръстер. То е най-комплексното от всички, които правим в момента за ръце. Тръстер. Тръстер, да. Включва всъщност и бедра, естествено, но пък всъщност включва и ръце. Да, доста... Искаме за това да комбинираме. Да. Ева, да поздравявам, единствената всеки ден е в екип. Благодаря, да, благодаря. Да. Важно е да се тренира така, значи клякаме и изправяме. Клякаме до косме лактите, до коленете. Ме разпори малко. Ага. И дигаме нагоре, максимално нагоре. Без да си виждаш ръцете с периферието. А, така. Ами я да видим твоите упражнения. Анди, събуди се, събуди се. Опитвам се. Да. Така ли трябва да се обърнат и дланите, като не? А, всъщност така, трябва да се така. Ръката трябва да си по-напред. Да. По-напред ли? Да. Да. Това е за трицепс, нали? По-близко, точно така. Трицепс, твоето упражнение е за бицепс. Така. Моето подпирам лактите ми каза тук. Да, бицепсово сгъване. И какво беше? Китките, китките са леко щупени нагоре, да генерираме повече и енергия така. И сила. И ми кажи пак колко бройки от всяка една от тези, от всяко едно от тези три упражнения, колко серии? А сега може да направим отново по 3 серии или 4 серии, горе-долу по 10-12 повторения, като аз съм избрал подобни уреди, с които вие може да правите в офиса, може да правите също и в къщи, така че всички уреди, които днес съм ви донесъл, са достъпни. Да, и ластите е много лесно да си купи. Всеки има различни вече, в зависимост от цвета, бяха и колко са здрави, колко точно така напрежение да, може да усещаш. Могат и с гирички, предполагам, това моето упражнение. А, могат да и с гирички. Да, Нанди. Само не знам розова подувка откъде ще се купят, но... Трудно е, че не може. Тя е специално за теб. Това, което прави Анди, може да се прави и на стол, нали? Да си да, малко по-прав, ако не иска да кляка човек толкова да, низ. Да, това упражнение за трицепс. Точно да, така. За трицепс нещо много важно. Добре, тези три топ упражнения, знам, че знаеш 33 по 3, но това показваме днес на зрителите. Правете ги, ако можете и по два пъти на ден, защото и трите да направите по няколко серии, ще ви отнеме сигурно 15-20, не знам дали има и толкова минути. Добре, малко почивчица, но много малко между сериите, нали? Да, близо минута, особено с тези тежести, които ги правим като килограми, може би 30 секунди, минута е окей, да, за да се възстанови мускула. Марти, много ти благодаря. И аз ви благодаря. Утре последно, приятно ми е като идваш да ни тренираш. Може да се разберем. Айде бе, да... Порасна ли? Е, че сядай, трябва да се работи. Може да се разберем. Виж сега, може да се разберем, Марти, да оставим фитнес уреди в студиото и да идваш един час преди ефир всеки ден да ни тренираш. Да, ще бъде много приятно, ще ви донеса. Може да направим една тренди тренировка с едни турбички, в момента виждам във Фейсбук, но всякъде има. А с турбичките, да, би било. Може да ги напълним с тежест. Ами, нали имаше един български, едно, дето въртях, как се каже? Да, супер, това също е. Те и другите са си нашински вариант за трениране. Благодаря ти. Другото, като каза за тренда с тези въпросните турбички, вече има и рокля такава направена. Така въпросната турбичка, да. За съжаление, не мога да ви я покажа, защото ще е реклама, но много забавно. Да, видях, че... жълта рокля. Аз видях, че и турбичките... и... Браво, Юлка. Видях, че и турбичките под очите вече са брандирани. Така ли? Да. Еми, добре. Дами, хубаво потренирахте. Благодарим на Марто, че се грижи за вашата форма, но трябва да ви кажа, че имате доста хляб да изядете, докато достигнете съвършеното женско тяло. Много си мило да ти хляб, кажеш. Хляб, да, да, хляб. Да. Сега ще ви покажа... Учтив. Учени, специалисти и естети са достигнали до това как трябва да изглежда перфектната женска фигура. Ето, заповядайте. Това е Кейли Брук. Аз знаете, че когато не чета научни списания от време на време, влизам в интересни руски сайтове, така да се запознавам с последните тенденции. Ето, вижте. Ето, искам вижте. Да ти кажа, че един месец ми дай и съм я пусти... Давам ти, Гала! Да. Давам ти! Два ти давам.
Да, ето. Тук е, много е секси. Много ами е хубаво. Секси е, секси е, женствено е. Аз много се радвам, да, че в световен мащаб започнат да се връщат именно тези естетически критерии, които залагат повече на естественото, на женственото, малко на пишното. Малко ретро фигура изглежда. Ами... Тя дори не е ретро, тя дори е за... Тя е за древността. В древността, да, Илиане, ти тогава е трябвало да живееш, тъй като е трябвало жената да бъде... Не, напротив. Древността. Жената е трябвало да бъде здрава, да ражда деца, да има широк ханш и да има голям бюст. И точно през Ренесанса отново бюста става много модерен. Всички тия картини, Мадоната. Да. Да. Но е важно да отбележим, както виждам, че това са тренирани тела. Все пак не са отпуснати, въпреки че са повече килограми. Да, при нея, според мен, възрастта е основното, а не толкова тренировките. Бански на косатка ми прилича малко, ама това е друга. На косатка. Е, глупости, много точно, е много секси, много хубаво изглежда. Абе, секси, ма... Вили, ти като спортиш човек, по-атлетични и слабишни. Еми, нали? Земна, направо казано. И оттрети, отзад, където да я погледнеш. От подводница, от самолета, откъде отгоре, отдолу, на всякъде си... Много ми харесва Вили как може да прави по много неща едновременно. Следи на живо някакъв матч, тук виждам. Григор Димитров, момента, падаше 2 на 0, преди секунди, при минути, взема втория, четвъртия сет и изгледи 2 на 2. Браво, стискаме палци. Значи ти следи това и в същото време коментира и женски. Поглеждам от малко, аз поглеждам. Ето, че тук покриваме всичко. Страста ни към спорта и страста ни към изящното и естетското. Ами, Иляне, то това, като се покаже, те очите директно отиват там. Няма как да гледаш на някъде. Не, че тук няма прекрасни дами при нас, ама... Имаш ли с някакъв такъв критерий за женска красота? Защото тая мацка наистина е много секси и хубава. Аз хубавото си е хубаво. По-сочни или по-клющави жени? Не бих казал. Нямам специални критерии. По-определено, аз лично нямам специални критерии. Само ти си със специалните критерии. Предпочитам отгоре да, от тази част да говорим. А, там, там като той да... Там е критерия според мен. Той беше там, където беше тази девойка в началото. И добре, че се махна, защото не знам кой ще изостане остане от него. С госпожица Уилямс. Аз продължавам да говоря, че... Нали, тя, освен всичко, е малко по-така... Малко, доста е тренирала. Тя тренира вече... Ако беше малко по-кротичък, мисля, че успехите му щяха да бъдат повече. Мислиш ли? Си знае. Аз съм чувал, че ти съветваш твоите футболисти, дори да не са толкова кротки понякога. Аз не съм бил свидетел, но това, което чувам, което много се предпазва да не излезе на преден план, е това, че това е една от слабостите му сега. Може пък да му и сила. Поне ще кажа, че един живот го е живял както трябва да го живее. Точно така. Позволете ми преди да дадем думата на Анди, тъй като най-близката ми приятелка Моника днес има 29, а тя е точно с такива форми. Искам да я поздравя за рождения ден и да продължава да бъде изящна и секси. Да. Говориш за Моника по-често, отколкото за Пипи. Да кажа. Имам такива наблюдения. Аз друго щях да кажа. Не мога да разбера как Моника, която знаем всички, че му е близка приятелка, му е такава, при условие, че има тези форми, по които Илиан е луд. Да. Да. Абе, аз интересно. Се ме виждал, не си спомням да има чак такива форми, ама... Абе, аз нямам спомен да има такива форми. Не знам, това явно за някой друг става. Какво приятелство? Колко до колко е приятелство? Пипи трябва да се притеснява. Точно, аз случайно казах. Те са приятелки май с Пипи, да. Така, даваме думата на Анди сега, която... Айде, събуди се, моля те, Анди. Събуди се, Гала, аз си бях на работа до много късно просто. Мале, какъв трицеп си направила, Анди, добре. Много важното в случая е, че вече е зададен въпросът в нашия Instagram профил и той гласи какво бихте променили, ако можеше да върнете времето назад. Аз, примерно, с нощи нямаше да изляза. Това е в най-близкото минало, което бих променила. Няма смисъл да се... Еми, добре, ако искаш, малко ще видим какво ни пишат зрителите и ще кажем и ние какво бихме променили, ако можем да върнем времето назад. Така, сега.